Здравейте, приятели! В днешното видео ще се опознаем. Ние с баща ми сме избрали някои въпроси от интернет, а то е всъщност зад кадър и сме ги записали на едно листче. Те са 20 на брой и той ще ми ги задава, а аз ще му отговарям, за да вие може да ме опознаете. Хайде да започваме! Тате, айде давай! Така, първи въпрос. Как се казваш? Аделина Мартинова Илиева. Името ти означава ли нещо? Да. Моето име означава благородна. Добре. Въпрос номер 2. На колко години си? 8. Къде живееш? В град Варна. Коя ти е любимата песен? Нямам. Все още нямам. Кой ти е любимия спорт? Любимият ми спорт е фигурно парзаляне. Аз лично имам кънки за лед и през зимата, когато няма какво да правя в студът, освен като си правя снежни човеци или игра с приятелите си, ходя и да карам кънки на лед. Вие сте виждали моите кънки и така. Кое ти е любимото цвете? Моето любимо цвете е лалето, защото ми е много красиво. Не мога точно да ви кажа защо, но ми харесва. Абе, много е хубаво такова. Нека преминем към въпрос номер 7 и той е: кой ти е любимият цвят? Любимите ми цветове всъщност са два. Дори да ме питаш единствено число, аз ще кажа и двата. Моите два любими цвята са синьо и бяло. Те ми харесват като комбинация и защото са много нежни и красиви. Окей, аха. А коя ти е любимата храна? Любимата ми храна като сладко или по принцип? Като горчиво. По принцип. Сладко нещо, нещо, не знам. Добре, за вечеря, за обяд, какво най-много харесваш да има? Добре, аз ще кажа нещо като месо, ще кажа воденички. Добре, любима храна. Или пилешки крилца. Хайде да видим сега. Коя храна не харесваш? Аз не харесвам две храни. Тахан и домати. Добре, въпрос номер 10. Кой ти е любимия час в училище? Любимият ми час в училище всъщност не е час, ами са часове. Двата ми любими часа в училище са музика и изобразително изкуство. Аз много обичам музиката, защото научавам нови песни и се уча да пея. А изобразителното изкуство ми харесва, тъй като аз много обичам да творя неща и да се уча. Следващия въпрос, тате, е... Въпрос номер 10. Любим час в Опа. Ние го казахме. Грешка. Нищо. Преминаваме към въпрос 11. Кой ти е любимия ден от седмицата? Любимият ми ден от седмицата е сряда. Тогава имам изобразително изкуство, музика, двата ми любими часа, а пък и математиката ми харесва, защото не се затруднявам. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Ами, най-различни неща. Например, през лятото обичам да ходя на плаж и да се разхождам. През зимата, както ви казах, да ходя да играя с моите приятели, да правя снежни човеци и да ходя на фигурно парзаляне. А през есента обичам да събирам кулички от листа и после да ги пръскам върху себе си. Много е забавно. Но не обичам чупливи листа, които са изсъхнали, защото после цялата ми коса е в парченца от тях. А през пролетта обичам просто да се разхождам, защото тогава има много хубави цветя и така.
Стигнахме до въпрос номер 13, а то е: коя ти е любимата вещ? Любимата ми вещ са всъщност ролерите ми и кънките за лед, но те са горе-долу едно и също нещо. А ето ги тях. Това са моите кънки за лед, които са почти чисто нови, но ги получих някъде към края на зимата и затова не съм ги карвал много пъти. Може да гледате клипът на тяхното ревю. Да. А това са моите ролери, които не знам дали съм правила отделно ревю. Не съм всъщност, но съм ги показвала с ролковите ми кънки, които са ми малки. Тези ролери, едни други и тези, а може да гледате и този клип. Кой ти е любимия влогър? Моят любим влогър е Флапабум. Той е приятел на Стан, Стефи и Гери. Може да видите тяхните канали. Те са много интересни и аз съм им голяма почитателка. Кое ти е любимото животно? Моето любимо животно е котката. Въпрос 17. Имаш ли домашен любимец? Имам. Той е котка. Чакайте сега, ще я взема. Помче. Ето го моят домашен любимец. Той много хубаво си беше легнал там на дивана. Ама да ви го покажа. Ето го Томито. Той се казва Томи. Той на 2 годинки сприса моят момче. И аз много си го обичам. И той теб. Хайде, продължавай. Аз ще си го държа. Давай. Любимото ти число? Моето любимо число е 12. Пишете в коментарите за тези въпроси, кои са вашите отговори. Любимо питие? Ами аз имам 2 любими питиета. Едното е вода. Никой не може да не обича вода, защото без нея няма живот без вода. Вода, даже няма какво да я споменавам. И фанта. И портокалов сок. Най-много той ми харесва. Ще продължаваш ли да правиш клипове в YouTube? Ще продължавам вечно да правя клипове. Дори като порасна, що ме се скупи и за наялко скосам. Даже ще ми е интересно като порасна да си гледам каква съм била като малка влогърка. И също така, ако виждате брокат по лицето ми, днес имах голям фал с броката. Цялата къща е в брокат, имайте на предвид. И аз цялата. По ръцете цялата бях. Вижте, тук още имам. И нека да преминем към последния 20 въпрос. Каква искаш да станеш, когато пораснеш? Аз много искам, като порасна, да стана моден дизайнер, защото като си моден дизайнер, пак трябва да твориш, да измисляш моделите си. Аз сега съм направила два модела, но мисля сега да ви покажа първият. Това е моят първи модел, който си направих наскоро. То беше чисто бял плотник. Аз съм го рисувала и перата, аз съм му лепила от сам броката също, от сам така, да. Всъщност ето тези точки са изпъкнали горе-долу. Хайде да продължаваме. То няма повече. Това бяха всичките 20 въпроса. Имаш ли да кажеш още нещо? Имам си аз. Имам си запазена марка за накрая. Това беше моето видео. Ако ви е харесало то, дайте палчета нагоре и се абонирайте за каналът ми. Чао, приятели!